Откъде идваме? Накъде отиваме? Защо сме тук? Какъв е смисълът на живота? Как да бъдем свободни? Защо България е прекрасно място? Защо вярата може би е отговорът? Тези и много други въпроси и отговори в подкаста Въпрос на вяра. Разговори за духовност и култура. Здравейте и добре дошли в поредният епизод на подкаста Въпрос на вяра. Искам да ви приветствам за добре дошли в нашия нов дом, студиото на Свръхчовекът с Георги Ненов. Благодарим на нашите приятели от Резонатор за първите епизоди. Днес имаме много новости и преди да продължим с самият епизод, искам да ви представя нашият нов водещ, човек, когото много често ще виждате вместо мен, и това е моят много добър приятел Алекс. Здравейте. Би ли се представил, моля? Бих на драго сърце. Здравейте, уважаеми подкаст слушатели. Винаги съм изтръпвал при този въпрос. Представи се, въпреки че е много прост и елементарен. Но така с годините първата мисъл, която все по-често започва да ми идва, е един израз. Това е част от една песен на един любим изпълнител. Кой си ти? A jack of all trades, but a master of none. Тоест, преведено чист български. Човек, който разбира от много и различни неща, ама не е точно мастър в нито една от сферите. Въпреки че може да има леко негативна конотация това, но аз си го препознавам като нещо мое. Дигитален маркетолог, дизайнер, фотография, видеография, кожарство. Много интереси, но днес нося една от шапките на тази страст, а имам да говорим за неща, които вярвам, че имат смисъл. Чудесно, благодаря много. В българския фолклор и в бизнеса има генералисти, има и специалисти. Ти си просто генералист. Вуаля, да, точно така. Чудесно, да започваме. Днес ще си говорим за семейство, за деца, за деликатни теми като инвитро процедури, аборти, помятане. Като цяло не е много интересни, по-скоро много интересни, но не много приятни теми. И днес искам да ви представя много специален гост, може би най-специалният гост, който бих могъл да ви представя. И това е моята единствена и неповторима съпруга. Бих искал да кажа добре дошъл на Анелия Стефанова. Анелия, добре дошла. Добре заварила на Танила и Алекс. Би ли се представила на широката общественост? Защото аз даже си мислех, когато си мислех кого да поканя, стана дума, че ще бъде хубаво хората да знаят кое е семейството, кои са хората, които седат зад дадената инициатива, защото много често зад всяка инициатива има едни лица, но зад има много хора, които подкрепят. Просто това се казва, че зад всеки велик мъж седи една велика жена. Аз не бих казал, че съм велик, но ти си прекрасна, така че... Благодаря. И съм наистина благодарен че си моя съпруга и за това, че си днес тук. Много благодаря. Аз също. Здравейте на всички. Алекс, здравей. Ще взема малко от твоите шапки в връзка с представянето. Както разбрахте, освен, че най-известното, с което съм известна, е, че съм съпруга на този прекрасен човек там от среща. Казвам се Ани, вече на 39. Не се срамувам да го призная. Много важно, от Стара Загора съм. Поздрави на всички. Омъжих се тук, дойдох в София, бивш учител, не знам дали има такова нещо. Сега продължавам да се занимавам с образование. В Софийския университет съм, там работя и правя много разнообразни неща. Това е съвсем накратко. Много е любопитно, когато трябва да се представиш пред хора, които са ти близки приятели. И пред нови близки приятели. Да, и пред нови близки приятели. Надявам се. Именно за тях, може ли да ни кажеш също как започна твой път в образованието? Кое те привлече? Как? Може би то е било нещо, което се е зараждало в тебе още в ученическите ти години, желанието да споделяш знания, да преподаваш, да вдъхновяваш. Въобще как започва този път? Да, всъщност е много любопитен въпрос. Благодаря, Алекс. Всъщност не си спомням през ученическите години да съм имала този порив, както много често децата искам да стана космонавт или полицай, нещо от този род. И си го държат това докато пораснат. При мен го нямаше това. Аз минах през най-различни варианти. От ландшафтна архитектура през математика, нещо, което хората, които ме познават, знаят, че математиката не е моето нещо изобщо. И в един момент трябваше да избера с какво да се занимавам, какво да уча малко по-сериозно в университет. Така стигнах до задължителните уроци. Тъй като бях профил литература в гимназията, може би това беше единственото нещо заедно с историята, което бях убедена, че е моето нещо. И така всъщност, организирайки процеса на учене, започнах да уча малко повече
езици. В университета ме приеха такава специалност. Тук най-любопитното нещо е, че започвайки да уча, всъщност, може би края на първата година, втората, разбрах от приятели, които учиха подобни специалности, че имаме стаж. И аз си казвам, страхотно, нали, добре. И следващия момент ми казаха, че стажа е в училище. И аз не знам дали ми вярвате, молих се да го отменят или да го сменят с нещо друго. Не исках да влизам изобщо в класна стая. Това беше нещо, от което бягах. Това е истината. И след 2 години и стажа, успешно положен, бях една от малкото, които като завършихме, казахме, искаме да влезем в класната стая и да бъдем учители. Така че накратко това е моята история с учителстването. Мисля си, че е моето нещо. Много интересно се завъртат понякога нещата и минаваш от едната страна на образованието в другата. Любопитно е. С кой клас може да кажеш, че се работи най-лесно? С по-големите, с по-малките, по-съзрелите вече ученици? Мисля, че всеки клас е предизвикателен по някаква линия и в някакво отношение. Мисля, че най-лесните са началните класове за даден етап. 1 клас, 8 клас, нали, в гимназията. Ако има промяна, примерно, в училището в прогимназиален етап, примерно 5 клас, също се работи много лесно, просто защото се срещаш с тези хора за първи път, те те срещат за първи път, но може да поставиш една хубава основа и добра основа, с която да работите, да им помагаш да учат, да се опознават, да изграждат добри взаимоотношения помежду си. Именно в по-горните класове това е по-голямо предизвикателство, защото те вече идват с някакви установени модели и тогава е трудно. Всъщност се бориш първо с моделите, за да докоснеш човека от среща. Така че бих казала началния клас на всеки етап. Нещо интересно, което да кажа на слушателите. По принцип, моята съпруга е доста по-мълчалива. От дома съм повече говорещия, така че може би днес ще присъствате на единственият разговор, в който тя говори повече от мен. Но преди да влезем в самите въпроси, нещо, което е важно да знаете, че тя не знае какви са въпросите, знае кои са темите, по които ще си говорим. Така че нещата тук не са нагласени, тъй като искаме всичко да бъде максимално искрено и автентично. Започвам с първият много ключов въпрос. Би ли споделил коя е най-съкровената ти мечта в този живот? За разлика от учителстването, от малка знаех, че искам да имам голямо семейство. Това беше нещото, което много копнея все още. И винаги съм си мислила, дори съм се шегувала с приятели, сме се закачали в тази насока, че един футболен отбор някой ден ще си създам. Така че най-голямата мечта е да имам голямо семейство и много деца. Да, може би като контекст трябва да знаете. Една от малкото слабости на Ани, това са децата и бебета. Обича да гледа бебета на приятели, обича да гледа клипчета с бебета, така че всичко е свързано с бебета. Ани е като магнит за бебета. Всички мои наблюдения по отношение на това как взаимодейства с малки и големи пораснали деца, просто те я обичат. Така че това е страхотен пример за това, че изпълняваш своя, вярвам, призив да работиш с млади хора и с деца. И всъщност правим лек завой към първата по-гореща и сериозна тема от днешния ни разговор, а именно инвитрото, инвитро процедурите. Според сравнително официална статистика, в България има близо около 300 000, може би двойки, бездетни, които имат проблем с създаването на деца и на семейство в този смисъл. И малко или много това се превърна в тема табу. Аз лично познавам също доста хора, които са преминавали през подобни тип процедури, къде е успешно, къде е неуспешно, но много рядко се отпускат и свободно говорят по тая тема. Дали защото те се притесняват, дали защото техните близки се притесняват да не настъпят болна тема и въобще да ги накарат да се чувстват тъжно, но факт е, че това е тема, по която по-малко се говори. Ти имаш готовност и виждам, че имаш и желание да споделиш своята история по тази тема. Първо, откъде идва тази смелост да говориш така свободно и спокойно за тази трудна тема? Вярвам наистина, че много често това, през което преминаваме, може да е полезно за някой друг. И сблъсквайки се с нещо подобно, никога не съм очаквала или не съм си мислила. За мен, израствайки, винаги е било намираш любовта на живота си и създаваш семейство. Жените се, омъжвате се, нали, съответно, зависи от коя гледна точка го гледаме. И
децата се появяват като естествено продължение на вашата любов и на това да изградиш дом. Никога не съм си мислила, че чувала съм, знаела съм, нали, че има предизвикателства, понякога здравословни, най-често, но не съм си мислила, че са толкова масови и съм си мислила, че това е някакси естествен процес, за който не е нужно да се бориш, да се напъваш, да правиш нещо допълнително, да ти помагат специалисти. И всъщност се оказа, че много хора минават през това нещо, както ти каза. Много от тях се затварят, защото никога не са очаквали, че ще чуят това, което чуват в лекарските кабинети. Много от тях не го признават и пред себе си, и пред съпругата си. И спират с битката до там. Смелостта е от там, че ако моята битка може да помогне дори на един човек, едно семейство, да се пребори с това нещо и да не се откаже, си е заслужавало. И всъщност много вярвам това, че нещата, през които преминаваме, може да са като трамплин за други хора, които минават през същото. Така че чувствайте се свободни да ми задавате въпроси. Тук съм. Знам, че не е лека и приятна тема, но надявам се да направим серия след време с щекащи дечица тук. Да. Всъщност твоето участие и това, че си се престрашила да говориш по тая тема е огромен принос в тази посока. Повече хора да чуят и да разберат, да чуят посланието, не си сам или не си сама в случая. Да. Има други хора, които преминават през подобен тип неща. И е въпрос на това да даваме шанс на други хора, които имат вяра, че предстои успех в тази сфера, да ги окуражат и да им дадат някаква надежда. Абсолютно. Нещо, което може би е важно да знаем, че няма нищо страшно, няма нищо странно. Тъй като има много хора, които се срамуват. Аз си помня за първ път. Има един приятел, който ми каза, че неговите кумове са минали през инвитро, но не се чувстват спокойни и свободни да споделят с най-близките си хора. И друго нещо, което случваше, докато минахме през цялата процедура, в началото доста малка част от нашите колеги знаеха през какво точно преминаваме. Знаеха, може би, че е нещо, не знаеха какво точно. И сме в момента, в който решихме да се отворим за това нещо. Първо видяхме много голяма подкрепа от хората и второ осъзнахме, че много често човек не е склонен да бъде уязвим, да се отвори. Но аз всъщност видях силата на това да бъдеш уязвим. Да се отвориш пред хората, разбира се, някой може да злоупотреби, но мисля, че при нас не се случва някой да злоупотреби с това нещо. Мисля, че не. Просто огромна обич и подкрепа от всичките ни колеги, семейства и приятели. Така е, потвърждавам. Какво би казала на хора, които... Може и моят съвет към хората би бил, ако имате някакви проблеми, потърсете помощ максимално скоро, максимално бързо, тъй като колкото по-рано се установи някакъв проблем, толкова по-голям шансът е бързо да бъде разрешен. Но ти какво би казала, особено на дамската част от нашата аудитория, тъй като жените сте доста по-емоционални, какъв би бил твоят съвет? Или ако се върнеш обратно, има ли нещо, което би направил по различен начин в контекста на инвитрото и това да имаме деца по-рано? Ще започна отзад напред с въпросите, тъй като наистина така сме устроени и създадени, наистина малко по-емоционални и по по-друг начин преживяваме нещата. И вярвам, това е една област, която засяга, може би, най-съкровеното нещо за една дама, една жена да стане майка. И въпреки, нали, всички тенденции, които виждаме в наше време, всеки има, нали, разбира се, правото да реши и да избере. Но все пак това си остава едно такова ключово зрънце, надежда, очакване, трепет в сърцето на всяка една жена. И това, което искам да кажа, че това, че срещате трудности, не означава, че сте по-малко жени и по-малко дами. Мен това ми беше първата битка, да си призная честно, защото си мислих, че провалям не толкова моя живот, колкото живота на човека, който обичам и с който сме създали семейство, и че съм по някакъв начин непълноценен човек, непълноценна жена. Щом имам трудности в тази област да зачена и да имаме деца. Така че първото нещо, което бих споделила с дамите е именно това. Това е само битка, не е част от вашата същност. Това е много, много ключово, за да може човек да продължи и да се изправи по-бързо и да се впусне в нещата, които
той трябва да направи като стъпки. Бих искала да подчертая, че наистина е въпрос на вяра, особено в тази тема и в тази област. И няма как без вяра човек да направи следващата стъпка, за следващата процедура, за следващото изследване, за това да не се отчаеш, като видиш следващите резултати. Но държайки тази вяра, всъщност изпитанието става малко преодолимо и не чак толкова страшно. Още повече, като знаеш, че имаш и подкрепата на човек, който те обича, и на близки, които те обичат. Това е изключително ключово. Човекът до теб да ти показва, че твоята стойност не е съвсем в изследванията и епикризите, а е някъде другаде. Добре, благодаря. Осъзнавам, че разговорът става доста... Между другото, в началото си говорихме как ще си позволя да се закачам с нея в ефир, тъй като част от идеята на този подкаст е да бъде предизвикателен, но някакси самата тема не предполага в момента. Аз ще се обърна към моментът, който за мен ще беше най-тежкият период в живота ни. И може би това е най-интимната тема, която е възможно даден човек да има. И това е когато след 7 процедури за инвитро най-накрая забременяхме, след което обаче пометнахме. И това е момент, в който мога да кажа, ако през тези години и половина, в които минахме процедурите, аз като мъж осъзнах, че аз трябва съм стожера на семейството. Това е момента, в който аз бях тотално стринат, и това е момента, в който Ани беше силният човек в семейството. Така че Били ни споделила първо откъде дойде тази сила, и също така, разбира се, да споделиш мисли за хората, които преминават през това нещо. Тъй като за мен, може би, да имаш неуспешна процедура не е толкова тежко, отколкото да пометнеш или да имаш спонтанен аборт. И в момента аз това, което разбирам, че страшно много хора преминават през това, дори хора, които впоследствие имат успешно и деца, но просто сподели ни, моля те, твоите мисли, твоето сърце по темата. Това, с което бих започнала в тази връзка, е, че ние си говорим тук за процедури. Задълбахме малко веднага в дълбокото, но всъщност тези процедури съвсем не са като да отидеш да ти вземат кръв или да те зашият, ако си се порязал малко повече, без да искаш, докато твориш нещо в кухнята. Това, което се случва, е много, много, много по-дълбоко и много, много по-комплексно, защото освен чисто физическите неща, изследвания, организация, приемане на медикаменти, всъщност всичко това, което минаваш по време на тази процедура, е много емоционално и бих казала, че е много по-дълбоко и е духовно. И всъщност, започвайки тези процедури, сега някои биха казали, че вярата ни е била малко и сме решили да се облегнем на медицината. Всъщност, започвайки ги, говорейки в къщи, това, което си казахме, е, че искаме да направим нашата част. Имаме вярата, но вярата не е свързана с това ти да бездействаш. И искахме да направим нашата част, така че един ден, когато се обърнем назад, да си кажем, ние направихме това, което зависеше от нас. Господ направи другото. И затова започнахме тези процедури с ясното съзнание, че и да отидем при най-големия специалист и при най-реномираната клиника да правим изследванията и да използваме какви или не технологии и неща. Ако всъщност Господ не заповяда живот, няма как да се случи. Така че, започвайки процедурите, ги започнахме именно с това ясно съзнание, че ще вярваме. Може да не се случи от първия път, и с убеждението, че правим нашата част и разбира се, трябва да имаме вярата, че останалото ще бъде добавено и ще се случи по някакъв начин в правилния момент. Така че започнахме цялата тази, целият този сезон, бих го нарекла, от нашия живот с много ентусиазъм, с много сила. Разбира се, човек се сблъсква с какви ли не неща, от страх, притеснение, вълнение, неудобство, до трепетите. Сега може да е нашият път, сега може да се случи цялото това вълнение. Разбира се, малко разочарование, като не се случва.
един, втори, трети. Нали, при нас бяха малко повече пътите, които не се случи. Чудото и невероятната, аз не знам дали радост описва правилното усещане. Алекс има прекрасно семейство с дете, може да потвърди дали е такова усещането, но когато чуеш новината, нали, положителен е теста. Всъщност в началото все едно, че ти се случва, ама някак не ти се случва съвсем на теб. И си толкова благодарен и разбираш как това сменя абсолютно фокуса ти, начина по който започваш да подреждаш неща, да подреждаш малките приоритети в своя делник и в взаимоотношението с човека до теб. И всъщност стигайки до момента, нали, края на 3-ти месец, в който ни се случи помятането, аз не го приемам като загуба. Много често хората казваха: съжаляваме за вашата загуба. За мен беше раздяла и е раздяла. Така и не разбрахме защо. Влизаш в една такава ситуация, в която се бориш с какво не направих правилно, защо на мен се случва, нали, естествено въпросът, защо? Да. Нали, като жени, какво можехме да направим по-добре, нали, не съм пила тези витамини достатъчно или от сорта неща, трябваше да се движа примерно повече. Тип всякакви такива мисли нахлуват в ума ти и почват, нали, да се въртят и всъщност много интересно, че не е задължително да дадеш отговор на абсолютно всички тях. Добре да дадеш отговор на тези, които после биха ти помогнали да се справиш по-добре следващия път, когато си в това очакване. И силата, честно казано, мисля, че дойде от Господ. Не искам да звучи прекалено, как да кажа, духовно или религиозно или нещо от сорта, но съм човек, който е израснал с вярата и който се опитва да живее с вяра. И случвайки се това, първо знаех, че извинявайте. Знаех, че не е нещо, което е, как да кажа, като наказание или нещо от този род. И поделяйки всичко това, което ви казах в началото, нали, това, че тръгнахме с знанието, че облягаме се с вяра. Правим нашата част, но не изключваме и другата. Знаех, че живота идва от Господ и съответно, ако той е решил да го вземе, това е негово право. И поради тази причина не бях ядосана, не бях гневна, не разбирах. Бях абсолютно много интересно, когато минаваш през нещо такова. Болката до такъв етап те разглобява и те прави на частички, че си мислиш, че не остава нищо от теб всъщност. Но най-интересното е, че може би именно това, че ставаш на парченца, позволява на неща, които не е трябвало да са там, да си тръгнат. Говоря като неправилен начин на живот, на мислене, на предразсъдъци дори по някакъв начин. И после някак си се сглобява едно по-добро цяло, което вярвам, надявам се, ще ми кажете, момчета, някой ден, дали е така, е по-добър човек и по-добър родител в някакъв момент. Така че силата, мисля, че дойде точно от небето и точно с разбирането, че не си загубил нищо. Просто някой те чака някъде там. Ние сме хора с слабости. Това е напълно нормално и в такъв труден момент, в който си претърпял загуба, особено след като дълго време си бил с тая нагласа, че ето най-сетне на мен ще ми се случи. В такива моменти, като хора с слабости, няма как, както ти самата каза, да си зададеш въпроса защо, Господи, това на мен се случва, защо се допуска това нещо, защо аз преминавам. Ето толкова много хора около мене имат деца, толкова много хора около мене, които са минали през инвитро процедури и са претърпели успех. Защо на мен, защо на нас се случва?
Та в тия моменти много, много е лесно човек М. да се паразоне и да почне да обвинява Да, небето да. за това, което се случи, това, което Бог е допуснал. Въпросът ми е в тази ситуация, в този момент, който е нали, в низината емоционална, пък и психическа, ако щеш. Как успяваш да си съхраниш вярата? Как успяваш да си кажеш, добре, Господи, сега минавам през нещо много трудно и шокиращо и за мен, и за семейството ми, но аз имам вяра в Тебе. Аз имам упование, надеждата ми е в Тебе. Как успяваш да изобщо да стигнеш до този момент, в който да се оттърсиш М. от тази новина за загубата и да си дигнеш главата нагоре и да си кажеш, моята вяра е там горе. Как успяваш да го постигнеш това? Мисля, че е дълъг и не особено лек процес. Аз съм човек, който повечето, нали, вие ме познавате също и повечето хора, които ме познават, опитвам се, как да кажа, по-скоро да нося живот с присъствието си, а не да разказвам, нали, за проблемите и предизвикателствата и какво се е случило и, нали, какво преживяваме и какво минаваме. И винаги ми е било трудно да говоря не толкова защото не искам да споделя нещо, а просто защото не искам хората да мислят за мен като за, нали, поредната жертва, страдалец и не знам какво още. И съответно не искам да... Защото ако говориш много за дадено нещо, в един момент то започва да отклонява фокуса ти. И в този момент със сигурност не мога да кажа, че съм била фокусирана, нали. Мисля, че вярата беше единственото, което, нали, заедно с Нати останаха и за които просто се хванах. Но дълъг процес е, в който трябва да си дадеш представа ясна, нали, за много неща. Започвайки, както казах, процедурата не е просто нещо физически, започвайки от емоциите, нали, това да не допускаш огорчение. И аз, между другото, винаги много съм се радвала на новината, че наши приятели и близки хора чакат деца. За мен това е невероятна радост. Всеки път е празник, всеки път Да. но на нас не се случва. Не сега, аз даже трябва да си призная, понякога се дразна, защото си казвам, ние имаме живот, който ние да живеем. И аз се радвам, Да, но за мен това е като, нали, смисъл, брат ти очаква дете, нали, Да. сестра ти, очакват дете със семейството й. И за мен това е радост и по-скоро трудността ми не е била в това, виждайки, че нещо такова се случва на близки хора. Трудността ми беше по-скоро, Боже, има толкова хора, за жалост, които оставят децата си, които стигат до аборт. Други, които ги отглеждат по такъв начин, че животът на тези деца е напълно разбит и всъщност идентичността, която получават е много, много, много изкривена от това, което всъщност трябва да бъде. И си казвам, ние, нали, ето ни с Нати, не сме съвършени. особено пък аз. Но имаме това огромно желание в сърцето си да бъдем родители и сме готови да направим нашата част, за да оставим едно потомство, едни деца, които да са силни, които да са с ценности, които да са с критично мислене, които да са адекватни и в същото време да не правят компромиси. И ни се случва, нали. И някак си опитваш се да разрешиш този вселенски казус, нали, като поставиш на везните нещата и си казваш, Боже, може би трябва да инвестираш малко повече в тези хора, да им се случват нещата, за да имаме по-добро бъдеще, нали? И в прекрасната България и така нататък. И всъщност това беше един от въпросите, който много ме тормозеше. И в този момент това, което може би опитвах се да си казвам, че съм човек, и виждам само една картина и в една рамка и до някъде. Господ е Господ и вижда цялата картина от началото до край. И ако аз съм част от този път, виждам може би само отсечката, нали, и началото. Не виждам съвсем края и не виждам съвсем пълния смисъл. Но той го знае. И ако имам вяра,
това би ми било достатъчно. И другото нещо, което ми вдъхваше така малко повече сила да се оттърся. Не знам дали е правилният глагол оттърсване, защото то си е едно такова преживяване и изцеление, възстановяване. Бих използвала тези думи от това, което ти се случва. Всъщност е това, че познаваш човека до теб и имаш вярата в Господ, който е, нали, добър и милостив, и знаеш, че да, случват се такива неща и нямаш отговор винаги защо и е трудно да обясниш защо. Но това си повтарях през цялото време. Той трябва да има нещо предвид. Все още търся какво е имал предвид. Може би някой ден ще го разбера, може би не. Не винаги е задължително да имаме всички отговори, за да може да продължим по достоен начин. Но да, това разпознаване, че има нещо по-голямо от теб и от това, което ти се случва, и това, че преживяваш тази раздяла, не означава, че оставаш да живееш в нея през цялото време. Няма как да забравиш за нея. Няма как, нали, да не ти липсват някои моменти или самото малко същество в теб, защото ние, колкото и маничко да беше, колкото ранен етап, за нас си беше нашето човече. И да, това е нашето убеждение. Да, може би тези неща бих казала. Много, много е ценно да успееш да излезеш наистина от тая роля, както ти кажеш, да не останеш в болката и в загубата. Защото факт е, че хората поставяме, всички хора около себе си, в някакви кутийки. Нали, поставяме им етикет, слагаме го на този рафт и казваме, ето това е момичето, което е претърпява хикс на брой загуби. Да. Това е момчето, което има успехи в бизнеса. Това е човека, който е какво си, що си. И е много, много ценно и много важно, че ти си успява, вярвам с помощ отгоре, да излезеш извън светлината на това, че си човек, който е претърпява тежка загуба, заедно като семейство, и по-скоро, че влизаш в тия обувки на човек, който въпреки тези загуби имаш вяра и упование, че до година тук ще щекат деца. Да. Наобщо казано. Така че адмирации за което. Това е много, Благодаря, много ценно, изисква много смелост, изисква и вяра, разбира се. Да. Може аз тук това ще се включа за това, че е интересно, че ние още нямаме деца. Обективно. Но истина вярваме, че ще дойдат. Не споделяхме ли някаква новина? Моля? Не знам. Има ли нещо, което не знам? Не знам, аз не знам. Да го направим вайрал. Това ще момента за да експлодираме, но наскоро си говорих с един мой познат за това, че имаме много силна вяра, макар да не сме го видели. И той ме пита, добре, не се ли притесняваш, че може да не се случи? И аз казах, всъщност не се притеснявам, че може да не се случи. В смисъл, дори да не се случи, всичко аз лично вярвам в това, в великата Божия промисъл, за това, че той знае най-добре, че има една съвършена Божия воля. Но за мен дори този подкаст е акт на вяра. Затова, защото когато го има записано, въпреки че чисто видимо няма нищо, колкото знам, няма нещо, което да в момента обективно да е на път. Че дори с това деяние в момента ние казваме, да, ние вярваме. И когато дойде тук, ще имаме следващия епизод с бебета в студиото, вярвам. Вярвам. Трябва да направим такъв, да. Да. Но за да не... Защото стана доста сериозен и малко тежък разговор. Благодаря малко да олекотим. Знам, че момичета много се вълнуват от любовните си истории. Мечтата на всяко момиче е да стане болка един ден. Би ли ни разказала за своята любовна история? Чувал съм, че твоето име не е твърде лош. Става горе-долу. Не я ли знаеш моята любовна история? Аз я знам, но просто повечето хора, на които разкажем на нашата история, казват, че е много интересна и любопитна. И сега бих се радвал да я споделим пред света. Поне твоята версия. Моята може малко по-дълга и по-различна, но... Пък е друго да я чуеш отстрани във формата на разказ към други хора, не към теб, защото ти си знаеш историята. Да, разбира се. Като всички момичета, както ти каза, и аз си мечтах да стана съпруга, да бъда булка, мечтах си за сватбата. Пинтерест ми е пълен с снимки на украси, цветя, разцветки, различни видове рокли, от сорта неща. Все още продължава да е, ако някой има нужда. Но всъщност
може би това беше, ако мога така да се изразя, един от първия голят в живота ми, нека така да го кажа, защото всъщност ние се оженихме на според стандартите, може би в България, 30 плюс, нека така доста да кажа. по-късна възраст, да. И всъщност интересното е, че се познаваме, нямаме спомен от кога. Не е било нещо безпаметно, просто сме били по-малки. Според Нати, който е статистика и математика в семейството, сме били на около 12-13 годишна възраст, прощавайте. Когато се запознахме на летни лагери, които неговите родители по една случайност организираха всяко лято и пролетта, есен също, но лятото беше така най-централното събитие по-дълго време на морето. И всъщност там започна нашето приятелство. Абсолютно приятелство в началото, с своите спадове и падения. Съответно, това приятелство се развиваше в една ера, в която нямаше особено много технологии, в които да поддържаш взаимоотношение. Така че... Имаше Skype. MySpace. Малко по-късно Skype, да, MySpace. И всъщност така поддържахме взаимоотношение, приятелско, чувахме се общо взето или по рождени дни и празници. Имало е сезони, в които малко повече си говорихме и по-често, но нищо особено. Може би с оглед на истината е добре да споделя, че в един от моментите, в които малко по-интензивно си общувахме, в мен се породи въпроса дали пък това не е човекът, нали? Съвсем естествено. Но беше много интересно, защото в следващия момент, в който мисля, че беше телефона на разговор, се чухме. И той каза, мога ли да те питам нещо? И аз казвам, да, разбира се. И той казва, това, че си говорим и общуваме малко повече, нали не означава нещо повече за теб? И беше малко една от тези ситуации, да, в които си казваш... Въпрос, който в момента не бих задал по този Да, начин. да, може би да, но... В перспектива на имало е контекст зрелостта и някакъв. времето, но... Да. И всъщност след този момент, пораствайки, учейки в Мога ли да университет... те прекъсна? Да, разбира се. Тук държа да кажа защо го направих, защото аз съм бил винаги много общителен. Обаче как хем да си общителен към едно момиче, без да си... без да има някакви очаквания. Без да даваш И сигнал. просто тогава се беше случило в рамките на 6 месеца. Две мои приятелки ми казаха, че ме харесват, което никой не ми се беше случило тогава. И много се притесних и си казах, с кои са момичетата, които са малко по-общителни, просто да има правилни Да очаквания. изясня нещата. Да, просто не исках да те подвеждам по някакъв начин. Благодаря това е за било което. причината и повода. Явно си е подвел. В крайна сметка сте женени вече. На по-късен етап по-късно успях подведох. подвеждането. Да. И така още, не знам, може би около 5 години по този начин. Много любопитен факт в цялата история е, че моите близки приятели в Стара Загора, като ме сватосваха, винаги ме сватосваха за него и като ме подпитваха в тази насока, къде е по-сериозно, къде е шеговито, нали, как се случват нещата, случва ли се въобще нещо. Винаги беше той, нали, като фигура, която се появяваше. И в... ние просто бяхме много да, близки и си да. приказахме много хубаво. наистина. Приятелче. Абсолютно, да. До един слънчев ден през юни, когато той ми се обади, контекстът е, че работихме заедно по един проект, по-скоро аз му помагах. Той имаше централната роля. Помагах му като координатор за хората в Стара Загора. Той ми се обади и всъщност през цялото време аз си мислих, че нещо е станало покрай проекта, сега ще трябва да действаме, някакви казуси ще се решават в последния момент. И той ми зададе 2 въпроса. Единият въпрос беше, мислиш ли, че между нас може да има нещо повече от приятелство? И втория въпрос беше, и ако не е, мога ли да направя нещо, за да променя това? Ключово. Браво. Абсолютно. Изчервявам се сега, къде казвам. Но да, това бяха въпросите. Не знам колко време съм мълчала след това. Може би той има по-ясна представа. Аз наистина, както казахме в нашите детски години, загубих звук и картина. Въобще не очаквах нещо подобно. После беше много хубав разговор. Говорихме си за това, мога ли да помисля, колко време мога да помисля. Малко време за него е 3 седмици или 3 месеца, защото понякога имаме различна представа за време.
Имаш цялото време на света. И така започна едно много интересно, нетипично, много Мога да кажа, такова цветно ако мога да се лято. включа, да, и интензивно другаруване, защото Да. от моя гледна точка може нещо интересно, което повечето хора се изненадват, като го кажа, че когато аз я попитах този въпрос, аз не бях влюбен в нея. Мгм. Аз, И мен Има ме си интерес, притесняваше. аз, Да. аз винаги много съм я харесвал като човек, но никога не съм, по-скоро не съм си представил, че може да е тя, Мгм. човек. Но просто тогава случи нещо, което ми обърна внимание, че тя притежава много от качествата, които бих искал бъдещата ми съпруга да притежава. И тогава в мен дойде този въпрос, дали не може тя да е нещо повече от просто приятел? И мислих седмица по темата, реших да й се база да я попитам. Страхотно решение. Вместо да се чудиш, по-добре да Да, попиташ плюс направо. това е нещо за повечето хора, защото в момента си говоря с доста познати, които им е трудно да си намерят човека до тях. М. Много добра предпоставка е приятелството. Ако може своите приятели и приятелки да ви станат съпруги и съпрузи, мисля, че няма по-хубаво от това. Пак Да. потвърждавам също отличен опит. Ако успееш да си кликнеш с човек, с който така не, че вече години наред сте били в някакви приятелски взаимоотношения, бомбон. Да. Просто. Да. Още повече, ако сте имали възможност, примерно, да вършите нещо заедно, като тип било то доброволческа инициатива, Мгм. проект, дори тип едно такова по-дълго пътуване с някаква цел, нали, доброволческа дори да е. Опознаваш човека по много по-различен начин, отколкото в разни други ситуации. Така. И всъщност аз бях много шокирана. Първо, защото не го очаквах, после защото съм романтик, а той твърдеше, че не е влюбен в мен. И това беше много Няма странно. да те лъжа. Браво. Да. Искреността е важна, Така играе е. важна роля в едни взаимоотношения. Съгласна съм. Но аз някакси с моя момичешки тогава начин на мислене и романтика, някакси не си представям как човек няма да има този трепет, поне малък към теб, за да направи такава крачка. Но всъщност се Чакай, оказа никъде не кажа, че здравословно. не съм имал трепет. Мгм. Просто е различно. Различни видове. Така, мислих 3 месеца да успокоя хората, които ни гледат, слушат. Не беше толкова голямо изтезанието за него. И всъщност септември... може би е добре да споделя, че мислейки през цялото време, всъщност сега хората ще си кажат какво толкова е мислила, нали? Гледай го, хубав човек, изглеждаш добре, нали? Занимава се с такива и такива неща, има сърце. Но всъщност по-скоро мислих дали аз съм човекът или дали съм готова да бъда човекът. Това беше по-голямата част от размишлението. И втората част беше, не знам защо, имах голямата увереност вътре в себе си, че ако сега му кажа да за по-сериозно взаимоотношение, знам, че не винаги е така и не е задължително да е така. Нали, не слагам тук, нали, щом при нас е станало така, хора така се случват нещата. Изобщо не е това моята идея, но в мен бях убедена, че ако сега му кажа да, това значи да и на следващите етапи, визирам годеж, сватба и така нататък. И затова мисленето беше малко по-дълго при мен и година след този отговор всъщност се оженихме на същата дата. На същата ли? Това беше много интересно. Аз точно тогава бях направил един преход да увръх бот сам. И спомням си много ясно на 31 септември. Тя ми каза, мисля, че имам... Извиня, благодаря. 31 август. Тя мисля, че има отговор за тебе. Мутър ще ти го кажа, с как кажи ми го, моля те сега. И тя тогава каза, че по-скоро да. И аз спомням там точно пред хижа Рай бях много щастлив. И все пак на следващия ден отиваме, виждаме се в Стара Загора. Аз минах транзит към Родопите, бях с голямата планинарска раница. И тогава обаче това все пак това, което ме изненада и наистина не очаквах. Тя каза, казвайки ти да сега, осъзнавам, че ти казвам да за по принцип. Което в последствие означава, като влезнахме в този малко по-сериозен етап на нашите взаимоотношения, не е бил въпрос дали, а въпрос кога. И също така аз още много е странно, че мен много малко време ми трябваше да разбера, че това е човек. Още от самото начало, страшно бързо. Но и другото, което е интересно, че наистина на 1 септември тя ми каза да, на 1 септември следващата година беше нашата сватба. Така че много символика в нашата история. Да. Аз много добре си спомням, вашата сватба беше много приказна. Чух, че ти имали страхотен водещ. Имахме най-якия водещ на света. Още не сме отворили сватбена агенция, но ако имате нещо добър водещ на сватба, време, това е човека,
Въпросът е, да, този приказен сладък. Поправи ме, ако греши, имаше кон по едно време. Или това беше част от фотосесията? Ти не влезе ли на кон? Фотосесията. Не влезе на кон. Не. Но Нати си Аз спомням бях. с каква юнашка стъпка Да. връхлетя в този комплекс, в който беше вашето празненство. Голям празник, нали, голяма радост, разбира се, и за вас, и за всички нас, ваши приятели, близки и семейство. Въпросът е, че нали, човек като премине през този емоционален връх, каквото е празненството, сватбеното, след това постепенно започва да навлиза в някакви ежедневни теми, битовизми и така нататък. Покрай тия неща, разбира се, започва да се появяват подводни камъни. Аз знам, че вие сте перфектно семейство и не се карате и нямате поводи за скандали, но все пак. Ние не сме перфектно семейство. Така, разбира се, да. Но въпросът ми е как се справяте с тия конфликти. Карате ли се изобщо? И това беше риторичен въпрос. Карате ли се изобщо и как достигате до някакъв консенсус в семейството? Не се караме, мълчим си, но ще позволя да разкажем малко повече за относно мълчанието. Има ли някой, който тропва просто с крак и всички млъкат вкъщи и неговата дума се слуша? Ами решихме, женейки се, омъжвайки се, създавайки семейство, че неговата дума ще бъде финална и аз все още държа това правило и удържам фронта, колкото понякога признавам си. Да не ми се иска, но всъщност краткият отговор, който каза Нати, че си мълчим, по-скоро е свързан с начина, по който двамата се справяме с конфликтите, които със сигурност ги имаме. Бих казал, че повечето случаи са тип не чак толкова големи краягълни неща, които определят насоката на семейството ни или начина, по който изграждаме семейството си. На повечето случаи са тип битовизми и начин, по който правим нещата. Всъщност... Тя много ми се дразни на това, че не съм твърде подреден. Аз се старая, но творческия хаос предполага творчески резултати. Така е. Трудно е да превъзпиташ човек, аз бидейки такъв от време на време, да превъзпиташ човек да бъде подреден, когато наистина главата му е някакъв. Но домът ни е страшно подреден, тя ме превъзпита. Това, което мама не успя. Не, мама добре се справи, но различно е. Да, всъщност просто по различен начин приемаме тези сблъсъци или разминавания в гледните точки и начина, по който правим нещата, бих казала, защото като темперамент сме много подобни, но начина, по който ги решаваме нещата е малко по-различен. Той е по-директен, прям, сядаме, говорим за 5 минути, 10, колкото трябва. Не късно вечер, това ни е правило. В никакъв случай късно вечер. След 10 никакви сериозни разговори. Това е доста важно. Да. Докато аз се нуждая от малко повече време, за да може цялата тази буря от емоции, която е в мен, или се е зародила, или започва да се заражда, да си остане такава, че да не определи хода на целия разговор или на начина, по който ще вземем решението и самото решение. И за това аз мълча известно време. Държа да кажа... Което много ме напряга. Да, знам, че на него не му е никак лесно. Научих се, но в началото беше... Осъзнава го, но да, държа да отбележа, че мълчанието от няколко дни стана час. Добре, сваляте. Да, сваляме границата, но имаме си конфликтите, стараем се много да говорим и много да ги комуникираме нещата и да не оставяме нещо, което да остане скрито. Независимо дали е чисто на някаква емоционална основа или просто някаква мисъл, която ти е минала или някакво притеснение, защото много често в тези ситуации бих казала женската страна на нещата понякога се чувстваме несигурни. Той дали ще ме чуе, дали ще ме разбере, нали, следващата стъпка. Ами ако в моето предложение или начин за справяне на нещата има малко повече резон или би сработил повече в дадената ситуация с дадените хора, той би ли се слушал, въпреки че е против мнението му. И тип такива въпроси. И не винаги се чувстваме съвсем сигурни от тази гледна точка. Затова понякога, как да кажа, изпадаме в малко по-емоционални състояния или дори понякога трябва да го кажа и то си няма как да кажеш на черното-бяло. Когато се опитваш малко така да манипулираш нещата съвсем тактично, леко. Ти манипулираш ли малко? Не.
Старая се, не. Малко Не си позволявам. Тогава защо каза думата манипулация? Не, защото преживявайки някакви емоции, те в повечето случаи са видими. Нали, сълза или зачервени бузи, каквито са може би моите в момента. Или просто по-бурно излизаш от стаята. Нещо от този род. И всъщност това до някъде е средство да накараш човека да се замисли и да направи нещо мило за теб. Нали? Да отстъпи, да направи компромис от сорта неща. А не трябва да е така. Просто се стараем да сядаме, да изговаряме нещата, да споделяме всичко, да не остане нещо скрито, да не остане нещо, което примерно заради това, че не сме се престрашили или как ще прозвучи, е останало да тлее там и нали, при следващото спречкване лавината е много по-голяма, отколкото е можело да бъде и решаването на въпроса е много по-тежко, отколкото е можело да бъде. Много разговори и много уверение в това, че човека е ценен, мнението му е ценно и е чуто, че не си странен или имаш някакви такива неадекватни разбирания. Така че бих казала това. Много говорене. И много разпознаване на човека от среща и неговата стойност. Добре, един друг въпрос. Тъй като темата семейството живо ни вълнува и бихме могли да кажем, че семейството е основната градивна единица в нашето общество. Ние нямаме твърде силно общество, до голяма степен и заради това, че семейството като институция не е здраво. Това говорим особено за западния свят, към която част от момента се включва и България. Съжаление, имаме страшно много разводи. Нали, като цяло много често хората казват, че като мине времето, любовта отминава, остава само уважението. И много често хора си казват, като трепета го няма или като вече не се разбираме, се разделяме и се развеждаме. Ние сме, тази тема много сме си говорили преди да се оженим. Но какъв би бил твой съвет? Къде е границата между това да си верен и лоялен на човека до себе си, същевременно той да не злоупотребява с теб, тъй като от друга страна сме свидетели на доста случаи, където хората, особено жените търпят, въпреки че понякога и мъжете се налага да търпят жените си. Но да, като цяло, какво е твоето мнение по този въпрос? Мисля, че навлизаме пак в една такава наистина много дълбока тема и много... Последна и след това приключвам. много широка и всеобхватна и със сигурност няма... Много ни се ще, може би на нас като хора и като общество да има един такъв еднозначен отговор или някой от някъде да ни спусне такъв еднозначен отговор. Направи това и ще се оправят нещата. Или в тази ситуация това и това и това, нали? И това е панацеята за взаимоотношенията. Истината е, че хората са различни, възприемат по различен начин нещата. До някъде така сме създадени. Всъщност, голяма част от нещата във взаимоотношенията мисля, че идват от неправилното разбиране на твоята стойност и на стойността на човека от среща. Напоследък много често си мисля, че просто не виждаме и не разпознаваме, не усещаме, може би е правилният глагол, човека, нали, който е до нас и около нас. Говоря от обичайните ситуации, нали, когато решиш да се тъпчеш в градския транспорт, за да стигнеш на време за работа. И дали отстъпваш място на някой, който едвам стои, или от този род дребни неща и стигнеш до по-дълбоките лични и съкровени, като нещата, които се случват в семейството. Но някак си не знам дали, защото се сблъскваме с различни предизвикателства и трудности, дали защото сме залети с невероятно много възможности, като философии, предписания за начин на живот, различни насоки, как да си уплътниш времето, какво да правиш с живота си, какво да не правиш с него. И някак си, може би, разчитаме, че като има някаква криза, там винаги, нали, ще има нещо, което е така, хоп, ще го приложим и ще реши въпроса. В повечето случаи мисля, че това нещо бих казала, че е истината и вярата, колкото и да се опитваме да изкривяваме нещата и да си ги интерпретираме по начин, който за момента и за ситуацията ни е изгоден. Но
доста голяма част от нещата са именно поради това прекалено задоволяване, че има различни пътища, различни начини, различни варианти. Въпросът е до какво те водят те и какво оставяш след себе си. Сега звучи много, така как да кажа, не знам, само на 39 съм, нямам 40, но напоследък много се замислям за наследството, нали, в контекста, в който си говорим с вас днес. Много от нещата остават от предните поколения, без понякога да съзнаваме, без понякога дори родителите ни да съзнават. Много често има битки, които остават на нашите рамене, просто защото мама и тати не са се справили. Или ако говорим в по-големия контекст, нали, семейство, общество, нали, има битки, които не са спечелени от семейството и затова виждаме, нали, някакъв резултат, като излезем днес на улиците и в градовете си. Може би бих казала, ако започнем да се опитваме да откриваме човека от среща и стойността на човека от среща, независимо колко странен е, колко страшен, колко нетипичен, колко не вписваш се в тези кутийки, за които и Алекс сподели, защото са си нашите кутийки. И разбира се, когато е лично е различно и нашето е най-най. И си мисля, че семейството е завет и е много такава странна, интересна математика, в която двама души напълно с изградена идентичност и отношение и вяра се събират и правят едно голямо цяло, красиво нещо и това цяло започва да функционира заедно на база на тези двамата, които са взели това решение. И всъщност в семейството въпросът не е аз, мен, моето. Ние какво правим? Нашето кое е? Коя е нашата посока? Съгласни ли сме за това? Как бихме възпитавали децата си? И от този род неща. Така че мисля си, че фокуса ни напоследък е малко повече индивидуализъм. Аз да се чувствам добре, на мен да ми е окей, от сорта. И благодаря, това е... че най-накрая го призна. Не ти, твоето, а точно така. Аз сменя моето, стайки дума за мен. Да, нали? Но да, продължавайки нишката на това, което споделих хубаво е да и влизайки в семейство, което исках да кажа по-скоро е, че влизайки в семейство и в брак, това не означава, че губиш себе си, край, нали, с теб и вече ти не си някой и нямаш своя индивидуалност, а се претопяваш някъде. Напротив, точно това взаимодействие всъщност те провокира да растеш и да намираш повече себе си. Когато се оженихме с Нати, започнаха да изкачат такива неща в характера ми, в отношението ми, нали, чисто като начин на мислене. Наложи ми се дори единия път, питах една близка приятелка, аз лош човек ли съм? И тя защо? И аз, живеейки, нали, с Нати, живейки с човек до теб в завет, всъщност започват да излизат много неща, които преди си ги приемал като, дори като черта на характера, нали, като някакви твои симпатични такива разни нюанси на темперамента и не знам какво, и дребни навичета, които те открояват и те правят уникален. А всъщност се оказват изобщо някакви такива препъни камъни. Ако искаш да се развиваш и ако искаш да си добрата половина на това, което правите заедно. Така че семейството със сигурност не е претопяване, бих казала сливане, не губиш себе си, намираш друга част на себе си, бих казала. И разбира се, хората минават през какви ли не неща. Ние минаваме през това. Други хора минават през проблеми в семейството от различен характер, финансови проблеми, здравословни, няма значение. Нали? И със сигурност всеки търси начин. Въпросът е да можеш да отсееш истината, онова, което би те довело до добрия край, за който няма да съжаляваш един ден. И във връзка с сливането, претопяването, стана малко физически разговор, може би, но и домашното насилие, това, което зачекнахме малко като въпрос. Всъщност,
границата, може би, на здравословните отношения, наистина да знаеш кой си, да знаеш, че кой е човека до теб и да знаеш, че си приет и той е приет, нали, съответно. Да го има това взаимно усещане и взаимно разпознаване. Ако се прекрачи тази граница на любов и на, как да кажа, той е най-големия ми провокатор, със сигурност. И много, как да кажа, раззаравя почвата, така че да може да порасте нещо повече от мен по всякакъв начин. Не винаги е лесно и не винаги е приятно, държа да кажа. Но знам, че е за нещо добро и той го прави по такъв начин, по който аз знам, че съм ценна и че съм обичана. И че дори да ми отнема малко повече време, той ще ме подкрепя в целия процес и нещата ще се случат и сме заедно. Когато се случиха нещата с първите диагнози, изследвания, първите насоки за инвитро процедурата, си мислих, че съсипвам неговия живот и до този момент, примерно, ако беше с някой друг, като съпруга до него, вече би имал деца, би имал прекрасно семейство от сорта. Всъщност той не спираше в този момент, той беше всъщност силния. И не спираше да ме уверява, че независимо какво се случва, аз съм човек. Това е. И в връзка с динамиката на взаимоотношенията в семейството, не е единия ден над другия или да господарства над другия. Това е едно такова много красиво съжителство и живеене заедно. И ако го няма това нещо, нещата са наистина много, много, много трудни. И е необходимо наистина много, много мъдрост, особено ако има и деца. Но ако се случва нещо, което застрашава живота на теб, на детето ти, правиш това, което е необходимо. И най-често това е слагане на дистанция категорично. Хубаво място за край. Да. Като сложим дистанция. Много. Всъщност това беше доста сериозен разговор. Бях подготвен в предварителния разговор, се закачахме как ще се закачам с теб през цялото време, но може трябва пак да те поканим някой път, защото стана доста сериозен разговор, но ти благодаря изключително много за това, Мога да говоря и на хубави теми. Извинявай, че те прекъсвам. Не, аз знам. Сега вкъщи, като се приемем, ще си говорим на хубавите. Малко по-фокусирано. Мисля, че е хубаво да не изливаме всичко наведнъж, тъй като има доста теми за размисъл. Да, но ти благодаря за това, че сподели сърцето си по начина, по който го виждаш, че ме представи в добрата ми светлина, защото аз съм... Имам си много косори, аз също брака ми показа много отрицателни качества, които не съм подозирал, че са там. Така че се благодарим за този разговор и ти благодаря за това, че си до мен в житейския ми път. Алекс, ще те помоля да закриеш епизода, с каквото прецениш. Чао. Благодарим, Ани. Аз също да изразя моята адмирация за това, че наистина така свободно и спокойно говориш по тая тема. Пожелавам си все такива гости да има, които да с смелост и с тази вяра, която имат в сърцето си, да споделят личните си истории, така че да вдъхновяваме други и да предаваме това пламъче. Да, може би и финално нещо, ако имате гости, които считате, че са подходящи за този подкаст, хора, чието истории са вдъхновяващи в контекста на вярата, на културата, ще се радваме да ни пишете и да ги препоръчаме, тъй като ние познаваме прекрасни хора, но съзнаваме, че има страшно много прекрасни хора, които не познаваме, така че ще се радваме на вашите препоръки. Благодаря, желаем ви всичко добро и до следващия епизод. Скоро.